never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world. Hello everyone, welcome back to English Snack Lessons. Аз съм Теди, а в днешния знак ще си припомним показателните местоимения, или така наречените на английски demonstratives. This, that, these and those. Това, онова, тези, онези. Обикновено, когато разговаряме с някого, сме толкова съсредоточени върху това, което искаме да кажем като цяло, че рядко обръщаме внимание на детайли като показателните местоимения. Често, когато искаме да посочим нещо, масово използваме this. Представете си, например, следната ситуация. Do you know this man? Познаваш ли този човек? Which one? This man here or that man over there? Кой по-точно? Този човек тук или онзи човек там? Трябва да знаем, че показателните местоимения дават представа и за разстоянието, на което се намираме от човека или нещото, за които говорим. Тоест, те ни помагат да избегнем недоразумения. Да започнем с показателното местоимение this. Използваме го, за да посочим един човек или предмет наблизо. We use this to point at one thing close to us. This is my cat. Това тук е моята котка. С местоимението that също посочваме съществително в единствено число, но далеко от нас. We use that to point at one thing away from us. That is my cat. Онова е моята котка. The next demonstrative is these. Следващото показателно местоимение е these, тези. Използваме го пред съществителни в множествено число близо до нас. We use these to talk about two or more objects close to us. These are my cats. Тези тук са моите котки. Местоимението those използваме, когато посочваме повече от едно нещо надалеко. We use those to point at two or more things away from us. Those are my cats. Онези там са моите котки. Това е всичко за показателните местоимения. Ако имате някакви въпроси, не се колебайте да ги оставите като коментар под видеото. Винаги може да се свържете с мен във Facebook, YouTube или Instagram. Ако намирате това видео за полезно и интересно, може да се абонирате и за други като него с един клик на бутона Subscribe в YouTube. Thank you for watching and see you again next Monday when I'll have something light and easy for you. Bye!